Уважаеми господин Михайлов, моето име е Васил Георгиев. Повода за моето ставане е думите, които чух от тримата ваши, Васи, Петър и Григорий. Идеите, които имате за България, националният идеал, който сте образували, България да бъде идеално място за живеене и да може българите от съседните държави, които това са наши хора, и в Турция, и в Гърция, и Македония, и прочие, и автономия, присъединяване към Бога. Вие ще го направите това. Поклон пред вашите слова и пред вашите идеи. Поклоните България! Тук аз съм го видял с очите си. Благодаря ви за това, което показахте. Това, което вие казахте, трябва да го чуе целият град Сандански, но понеже не може да влезе, залата е малка. Това е наш дъл, тия, които сме били тука. Семействата, комшиите, всички да разберат. Положението е революционно, но сега революция не се прави с оръжие. Сега революцията се прави с бюлетина. Да мобилизираме тези 80% българи, които не гласуват, защото са отвратени от всичко това, което ни показахте, да гласуват за партия Величие и тези, които ги казахте, тук да им споменава имената, не искам, не трябва да ги има. Защото ако ги има, България за мене в настоящия момент не е на колене, тя е поставена по очи. И Чичо сам американец е на едната ръка, красивата от сам океана Европа е на другата и техните гавази върху тялото и ние не може да мръднеме. И държавата ще потъне и няма бъдеще. А бъдещето е във вас, млади хора. Вие сте съвременните будители, каквито са били на времето. Благодаря ви, че дойдехте в нашия Югозапад, най-слънчевия град Сандански. Тук лекарства на хората не им трябва. Те ползват слънце, въздух и вода. Това са лекарствата на Козма и Дамян, които са лекували хората тук. Браво! Югозапада, уважаеми приятели! Уважаеми господин Михайлов, Югозапада не е само географско пространство, бандите да крадат горите. Югозапада е и високо духовно пространство с хората, които живеят в него, които са живяли преди това, казахте Спартак. Да. Българските браво, браво, браво. И за това трябва да разчитате ти тук, Петре, ти си тук от нашия край, Павка. Да. А, ти си тук от нашия край, знаеш, трябва да се разчита на нашите хора, за това, защото те са будни. Те са будни, както казахте. Ние сме се освободили. Иво, това е Македония. Ето това е. Ако позволите, уважаеми господин Михайлов, аз като поет, само в едно куплетче какво казвам за България. Разбира се. За България! За теб достойни синове умряха. Умряха те за по-хубав живот. Но подли дни ръцете ни извиха. Проплака ти, Българио, с майчини очи. Бандитите нас, майко, победиха. Те днес ограбват мирните ни дни. По-страшни са от турските спаки. Те скоро няма да се наедат. С хомотите на нови ангари. Те бъдещето наше ще крадат. Българио, с древната си слава, не ме устройва и мене, господин Михайлов, нашата държава. Бандитският правов ред от мене и от безбоя целият български народ, този бандитски ред е проклет. Благодаря ви за вниманието. Браво! Това е политическа сила. Браво! За да може да не бъде целата. Браво! Благодаря ви! Успех! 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 Браво!